Русенската зала Филхармония с празничен концерт учители, родители и деца отбелязаха юбилея на целодневна детска градина Слънце. Учителките показаха колко много знаят и могат техните възпитаници, родителите с умиление и през сълзи се радваха на порасналите си деца, а самите дечица разбраха какво означава голямата сцена. Имаше кастанети, лимбурок, оживели кукли, български народни песни и много, много усмивки. Искам да отбележа доброто отношение на община Русе към детските градини в нашия град. Няма детски градини в град Русе, които да са затворени поради недостиг на средства, няма детски градини без отопление и храна. Но истина е, че този юбилеен празник е направен с помощта на добри хора, които подпомогнаха нашата дейност във вид на пари, във вид на друга помощ. И така по този начин концертът стана един факт. Тази година решихме, че трябва да отбележим тези юбилейни 30 и 15 годишнина с един празник. Празник, който е за нашите деца, празник, който е за родителите, празник, с който искаме да покажем, че работим, грижим се за децата. Просто искаме една по-голяма показност на нашите големи усилия, които полагаме. Първи ние, чрез децата, чрез работата ни с техните родители, предусещаме как, на къде, с какви темпове се развива обществото ни, в измеренията на неговата ценностна система, в изменението на неговите познания. И това е едно постоянно съжителство между нас и децата. Те научават от нас, но и ние научаваме от тях. И всичката, цялата ни тази наша дейност се заключава в уменията ни да предадем на децата опита си не само като познание за света, уменията ни да общуваме помежду си, уменията да общуват и децата. Умеем дори да създадем в трудно време като днешното за децата празник, в който самите те са артисти. Защото през тъй важните 7 начални за възпитанието им години, цели 4 те са при нас. Затова имаме и самочувствие на учители. Затова имаме самочувствие на хора, които градим бъдещето на България.